И здравейте хора, аз съм Divi131 и днес ще играем Mobile Legends. Намали се бе. Днес ще играем Mobile Legends. И че това кой епизод е? Втори ли кой? Не, трети епизод на Mobile Legends. И почваме. Ако искате сега, ако мога, пишете долу в коментарите как да сложа интро на клиповете, защото не мога да се слагам. Да видим сега какво ще правим. Няма какво да приказвам, хора. И няма нищо какво да приказвам. Не става. Вече ми пуска много хубави и силни хора. И е хубаво това, че ми пуска хубави и силни хора. Това е те. Ключи са пират. Така. И ще вземе бързачката е този, защото той е много силен. Хубав освен това, добре, той така, той така. Окей, аз съм готов. Той как се взе то освен? Аз го обичам това. С него, след този човек, футболиста съм много късметлиец. Не знам, що, обаче съм голям късметлиец. Отпреди хора трябваше да го снимам. Направо всичко се наредихме българи. Български само отбор целия бяхме. Направо се учудих за първи път, така ми прави да сме всичките български отбор и там други. И викам, оли виж колко много е яко. Това тук беше българското знаме направо. Това всичко беше българско. Ама сега вече тук нито един българ няма, само аз съм с българско знаме, те никой. Други с някакви други. Ама всичките сме с различно, нали знаме, там други. Например, ма беше скефила обаче. И почнахме. Този защото, знаете ли защо го вземам? Защото може да пуска това, негови копирачи с него. Ко става, бе? Те веднага тръгнаха преди мене. Бас, нещо майна. Сега само ще налагам само с това, с пръчката. С пръчката само с... Айде бе. Къв си ти еш? Що ги биеш, Ти къв си ти да ги биеш, чуе? Аз ще пусна моят другар, иначе. Ще би ни право, ще би ми двамата. Ще шаме, не губи, бе. Той край умря. Шет. Колко малко демидж му беше останало, баси, бе. Защо се мене ме убиват, бе? Какво искате от мене, бе? Мали, баси нещо. Баси нещо, бе. Съм мене има пиятеш, бе. Налагаме с пръчката. Той червенци са 1-0 срещу нас. Уби го, така е, принцесо. Би го е. Така е, браво на тебе, ма. Дайте, пускам моя другар. Още един див. Да, пък го правим. Бой, бе, моето момче. Давай. Ай, тръгни, моя не иска да тръгне с мене. Ила, защитавай ме. Така. Ила, бе. Така, той не е включен, той е включен. Точно голям демидж налага. Ила. Той се бие сега с лошите. Бой. Много е,
Помагай, не само двамата сме. Хули, али, как му беше страх от този. Викам, той сега ще ме изнасили. Бой, бе, бой, моето момче, бой. Давай, Спарта. Върху него само, давайте, бой, бой, бой. Бой, само налагайте, бой, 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 бой. Хули, на това много бързо ми взимат демидж тия малките. Бегай, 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 бегай. Те ще ме бият. Те са лоши, той дойде. Не, той ще ме би. Той ще ме би, help, please. Ще пусна, ще пусна моите другари. А пък аз нямаме. Къв се тюе? Даско. Мали. Ще умра. То с мене почна да ме гони. А, не, бе. Викам, че мене почна да ме гони. Ти мене ли ще ме гониш, бе? Ще бия една със сопата. Холи. Къв е тосо, е? А, от моите. Някакъв от моите. Стой тук. Ей. Пускаме другите им другари на Спарта, всичките диви. 3 диваци. Елате с мене, елате с мене. Елате, бе. А, що са бити, бе? Ето и то го... Що те са бият? А! Какъв е тос, бе? Тос майче не е един. Двама са. Ела с момиче. Ела с мене, защита има. Тя сега това момиче ще се ме защита. Бой, бе, удари му една със сопата. Оли, тос много тича, бе. Тос много тича, бат, пеша. Той ще ме пи. Мали, искате бой ли, бе? Искате бой ли, бе? Давай! Айде, 3 диваци. Давайте диваци, без да амагвачето да са биете този път. Той ще го удари, ела ти. Ела ти спок. А те нещо правят и направо умират тия, бе. Ко правят тия? Трябва с тях да излизам на бой, не трябва така да ги пускам аз. Айде, щупиха го първото. Къв пък се тия, бокул такъв. Искаш една супа и сега ще ударя. Хули! Бой! Пускам моите хора. Айде! Пускам моите хора, бе. Еш. Ще пусна моите хора. Ето моите хора. А, не умряха. Бой! Налагайте, бой. Ще го... Айде! Бой, навътре. А! Help, please, не, това цели, ще ме уби, бат пешо, ще ме уби, той ме уби. Мали, тия ще ме убият, хора, баси. Какви пък сте вие, букуци, мали, букук, не, ще умра, бат пеш, болята, не искам да умирам, ще се регенерирам. Айде, да видим сега вие как ще ме намерите. Айде, заради пълен демидж. Готови. Давай, ангелче. Тръгвай. На Спарта. Бой, само дай да го убием и този покук. Извинявам се, ако на някой съм казал такава кукна с това с пистолети. Как беше, той не се спомням. Давайте, бой. Бой, бе, тук сега ще ги направим нещо. Бой, чуе, уби го то се. Къв се тюе, уби го то. А, така, браво на тебе. Къв пък се тюе, той ще ме би. Пусни ми го човека, бе, аре. А, така. Хедшот! Айде, бе. Ила, бе, Ила ти, бе. Къде сте, бе? Елате при мен да са биме. Елате да ги биме тези бокуци, бе. Елате, бе. Те бягат от мен. Те ще ме убият. Ох, мали. Коло. Бат пешо, къв си ти? Би го то све. Защо не го биш, бе? А то пък, що ма биш мене, бе?
Ко съм ти направил? Той ме издава. Холи. Бити го, малки ти шла защитават. Бити го, Коля, би го то се, ще пиеш. Какъв е то се? Как ме убил, Холи, що не го убият ти, бе? Ха-ха, нашите вижте колко са пък тяхните, виж, още една кула остава да не... Дайте, аз сега ще дойда. Дай, бой. Ули, то с някой се намеши. Бой, ан така право на тебе, бе. То се умря. А, не. Спарта. Сега влизаме на бой. Сега ще го пиме. Бум. Те извишва с пълен демидж. И аз също идвам с пълен демидж, ама аз бях умрял. Пък то пък на нищо не ми пратното с футболиста. Айде! Печелиме, бе! Виктори! Айде! Хора, харесвайте, че спечелихме. Абонирайте се и харесвайте, че спечелихме. Да, е. Абонирайте се и харесвайте, че спечелихме тази игра. Вау, спечелихме, бе. Как така ще сме спечелили, аз не знам. Харесайте, хора, че сме спечелили. Още 4 такива. Дай още една игра да играем за клипа. Още 4 минутки. За 4 минутки дали ще можем и аз не знам да играем. Аре, това много зарежда без моята пей. Така най-накрая се включа последен. Аре, трябва и аз също да се включа, че те също да се включат. Баси, бе. Пирата с мен се включи. Да, бе, ти футболист, така право на тебе. Коловци, аз пак се го взимам тоя, защото той е силен, аз вече съм готов. Копи са тъс? Копища се. Копища се. Мога да го въртя така. Айде, бе. Аре, бе, аз също нещо изпратя. Тежми там нещо. Отсам съм тотално. Не. Аре ти, бе. Пак сме от този отбор. Този път има. Не са силни. Те сега ще ни убият с този. Те са силни тия, бе. Аз съм къде съм от нашия отбор силния. Не съм силен, че съм силен играч съм, обаче аз не знам как да ги бия тия и заради това. Иначе, леле, не право ще ги убия. Аз само да знам как да се бия от тази игра. Аре, всичките сме стонали. Не, то са 99. Тия как тръгват преди мене, бе? Чудя се. Само ми право, бой. От така ще почна да тръгвам. Аре, бе, ела ти с огнените ръце. Ко правиш, и аз също мога да се бия с тояга, бе. Виждаш ли? Искаш една хватка. Дан. Виждаш ко правя аз. Бам. Аре, тръгваме ли? Тук ли ние ще седиме? Айде тук тогава да седиме. Не, бе, аз нямам и не искам само да се хабеем, бре. Бас нищо, бе. 3 минути толкова много бързо минаха. What the hell? Бой, със сопата не право, аз ги опивам. Дай. Айде, идва още един с мене. Само съм попано. Holy shit. То много ми скачат, То още от първия път ни право уби нашия. То сега нашия ни опиват, на то с малките му взимат демидж. Оли! Бегай, мой човек, бегай, ела тук. Ела тук да се скрием бързо.
Еми хора, до тук мисля да приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте този клип, абонирайте се за мен. И до следващия път и бай-бай.